Днес темата е Националния план за възстановяване и устойчивост, който е близо 1/3 от финансирането, на което България има право, който неведнъж се е оказал в центъра на остри политически противоречия. Аз съм имал възможност преди седмици да анонсирам в Народното събрание колко е тревожна ситуацията, но сега, след вече 4-5 седмици възможност за по-детайлни анализи и след серия от преговори, които текоха с Европейската комисия втората половина на миналата седмица, имам задължението да ви запозная с някои детайли, които не са особено радостни за всички. Нито за правителството, нито за българското общество. Основните теми са две. Първата тема е постъпилите плащания от страна на Европейската комисия към България. Както добре знаете, тези плащания са условни и зависят от серия от реформи, които България трябва да направи. Тези реформи, поради особености на политическия наратив в парламента, ги свързваме само с реформите по второ плащане. Либерализацията на пазара на електроенергия, Комисията за противодействие на корупцията, правилата за подбор и така нататък и така нататък. Всъщност мерките, реформите са 321 по целия план, до 9-то плащане. От тях България до момента е изпълнила 115. 115. Или някои от реформите, които са изпълнени, са за 6-то, 7-то плащане. Но за 4 години България е изпълнила незначителна част от реформите. От тук идва първия проблем. Защото до момента България е получила първо плащане, което е за 2 милиарда 677 милиона. Както съм имал възможност да ви кажа преди това, второто плащане, което е лева, второто плащане, което е за 653 милиона евро, не е под въпрос, а то ще ни бъде отказано със сигурност. Въпреки че България е изпълнила 85% от реформите по второ плащане. Европейската комисия ползва такава формула, ако някоя реформа е по-важна, тя увеличава стойността и така, че приход по второ плащане няма да има. Средствата, които сме използвали от полученото първо плащане, са половината. Тези средства сме успели да разплатим в страната. С парите, с които разполагаме, ще ни бъдат достатъчни до септември месец тази година. Сега стигаме до по-съществения въпрос, където е големия проблем, който стои на нашето внимание. Крайният срок за извършване на плащания по националния план е август месец следващата година. И при разговорите с комисията стана безпощадно ясно, ние не сме очаквали нещо друго, че това е краен срок, точка. След тази дата разходите не са допустими. Тоест, ако ние имаме плащания по някои от проектите, които са вече септември месец 26, октомври, те се покриват от бюджет. И пак да повторя. Ние сме получили само първо плащане и сме успели да платим половината от него. Плащанията са малко над 10% за 4 години. Повтарям, малко над 10% за 4 години. Сега за една година трябва да разплатим, за година и половина трябва да разплатим 90%, което е очевидно невъзможно. Затова с колегите от Европейската комисия постигнахме съгласие, че колкото и да е трудно, колкото и да е тежко, подобно решение, най-разумното е да стартира анализ, който го правим заедно с колегите от Министерството на финансите, и да се вземе трудното решение, кои от проектите в плана да отпаднат. По една проста причина. Ако те не отпаднат сега, те фактически ще останат да бъдат финансирани от националния бюджет, което ще генерира екстремен риск от дефицит през 2026 година. И за да бъда безкрайно ясен, критерия, по който ще отпадат проекти, не е колко е важен или маловажен съответния проект. Критерия е само един. Дали проектът е започнал, дали има проведена обществена поръчка,
дали има възлагане, дали е стартирало изпълнение. Защото ако крайният ни срок е август месец другата година по проекти, а имаме такива, по които не е проведена нито една обществена поръчка, практически и теоретичен шанс той да бъде реализиран е нула. Нула. Тя само възлагането отнема 4 месеца. И то в добрия случай, когато няма обжалване. И да не бъдем разбрани криво. Ние ще бъдем първо безкрайно амбициозни да се опитаме да спасим колкото може, защото тук говорим за спасяване, колкото може по-голяма част от финансирането. В същото време ще бъдем безкрайно отговорни, за да не изпаднем в ситуация, която се налага да си финансираме половината от средствата по плана от националния бюджет, което ще бъде тотална бюджетна катастрофа. И на второ място, ние ще бъдем безкрайно амбициозни, въпреки всичко, въпреки че част от реформите са спорни и от гледна точка на парламентарна, и от гледна точка на обществена подкрепа. Ние ще бъдем амбициозни, ще се опитаме да проведем всички реформи, включително да убедим Народното събрание да приеме разработените, предложените промени в законите. Но тук, в режим на суров реализъм, единственото, което може да се стори, е да се опитаме да спасим част от финансирането по плана и държавния бюджет за 2026 година. Ако обръщате внимание, не правя никакви политически или политикански интерпретации. Запознах ви с суровата реалност, колега Станков. Извинявайте, колега Петкова. Благодаря, уважаеми господин вицепремиер. Уважаеми колеги, аз също няма как да ви предоставя добри новини по тази тема. Както господин Дончев спомена, от няколко седмици в Министерството на финансите работим по това да направим анализ по отношение изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост. По причини, които господин Дончев спомена, кратките срокове, които остават във връзка с изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост, 31 август 2026 година, прекалено амбициозните реформи, които са заложени, но това са вече минали теми, които няма смисъл да обсъждаме. Анализът, който Министерството на финансите прави към настоящият момент, показва следното. Идентифицирали сме на този етап 7 инвестиции, 7 проекта, които могат да бъдат оценени като такива, които няма как да бъдат реализирани до 31 август 2026 година. Наред с това сме идентифицирали 15 проекта, 15 инвестиции, за които степента на вероятност за реализация до 2026 август е наистина изключително ниска. Това означава, че всички тези инвестиции, които няма да могат да бъдат финансирани с средства по плана за възстановяване и устойчивост, трябва да останат за сметка на националния бюджет. Това, разбира се, ще се отрази изключително негативно върху публичните финанси на страната за 2025 дори и за 2026 година. Ето защо ние трябва да бъдем наистина изключително прецизни, много предпазливи и практични по отношение на действията, които трябва да предприемем в следващите няколко седмици буквално. Това, върху което работим в момента, е да прецизираме всеки един проект, да видим степента на изпълнение на проекта. Там, където можем да спасим определени етапи и цели от съответната инвестиция, ще го направим, но там, където това е невъзможно, просто ще бъдем принудени да направим редукция на тези проекти. За целта, заедно с останалите колеги министри, ще работим изключително интензивно и се надявам в следващите до 2 седмици да имаме конкретни резултати. Не искам да споменавам първоначалните данни, с които Министерството на финансите разполага по отношение размера на разходите, които съществува риск да останат за сметка на националния бюджет, тъй като това са все още предварителни данни, но в рамките, мога само да кажа, че те са значителен размер. Така че повече информация, по-голяма точност по отношение на тази информация ще дадем с колегите в следващите 2 седмици. Благодаря. В Министерството на енергетиката направихме много детайлен анализ във връзка с реформите и проектите в плана за възстановяване и устойчивост в частта енергетика. И тук трябва да бъда изцяло откровен към вас. Ситуацията е не просто много тревожна, меко казано критична и даже драматична.
Видът, в който е подаден плана за възстановяване и устойчивост от редовното правителство, оглавявано от Кирил Петков, може да бъде определен в част енергетика с една дума, именно реформите, като неизпълними, поради две основни причини. На първо място, те застрашават енергийната сигурност на страната. На второ място, изцяло противоречат на националния интерес. Всичко, което е заложено от правителството на господин Петков, влияе значително върху второто плащане и неизгодните реформи, за които ще спомена след малко, водят до това, че ще бъде бръкнато дълбоко в джоба на българския гражданин, ако те не бъдат внимателно преформатирани и предоговорени. От една страна, както вице-премиерът Дончев спомена, ни притиска срокът август месец 26 година. От друга страна, ако бъдат форсирани реформите в този им вид, който са заложени в плана, ще доведат до непропорционално големи щети за енергийния сектор, които ще плащат българските граждани. И това никога няма да го допуснем. За кои реформи става въпрос? На първо място, изкарване на две стратегически дружества за страната, които гарантират енергийната сигурност на България, именно електроенергийния системен оператор и Булгартрансгаз от Българския енергиен холдинг, което ще доведе до предсрочно изискване на облигационните заеми, които в момента са в размер на 1 200 милиона евро, ще намалят доверието на инвеститорите към енергийния сектор. На второ място, извънредно поети ангажимент от правителството Петков за 40% намаляне на емисиите в въглищните централи. Няма такъв ангажимент в нито един регламент и директива. Изкуствено поет ангажимент за всяка една централа. Разбирайте, дори една централа да затвори, то другите продължават да имат същия ангажимент да намалят емисиите с 40%. И не на последно място, приемане на пътна карта за климатична неутралност, която по същество не поема допълнителен ангажимент пред Брюксел, но за сметка на това създава политическо напрежение и, така да се каже, неразбиране в обществото и липса на обществена подкрепа, ако щете. Здравейте от мене. За съжаление, новините от към Министерството на регионалното развитие и благоустройството също не са позитивни. Забавянето на програмата за саниране, което заварихме, реално прави невъзможно реализирането и в цялост, което е част от плана за възстановяване и устойчивост. Това, което мога да кажа, че тук дори не говорим за реформи, за неизпълнени реформи, а буквално говорим за резултат от престъпно бездействие и неглижиране, което е довело до просрочие в порядъка на 15 месеца. Това, което мога да отбележа, че с екипа работим в авариен режим да спасим каквото е възможно по първата част на програмата, а втората категорично дори няма как да се случи със средства от плана за възстановяване и устойчивост. Хубавата новина тук е, че има разбиране в правителството и това е тъй като това е една от най-чаканите от гражданите програми. Програма, която касае пряко качество им на живот и енергийните им разходи. И в тази връзка уверявам всички български граждани, че има готовност отпадаща част от ПВУ и по първия етап и по втория да бъде финансиране през националния бюджет, така че гражданите могат да бъдат сигурни. За съжаление, това, което ви съобщих, е наистина довело до такъв негативен край на програмата за саниране. Благодаря. Добър ден, уважаеми колеги. Ситуацията в Министерството на транспорта и съобщенията е подобна. Оставащите за реализиране реформи са в много висок риск от неслучване поради краткото време, което остава за напред. Най-важната от тях е провеждането на търг и изключването на договори с превозвачи на обществения договор за ЖП превози. Тази инициатива трудно може да бъде изпълнена в срока до края на годината, особено ако се предприемат обжалвания в хода на тази процедура. Въпреки това ще направим сериозен опит това да се случи и до 31 декември да имаме такива подписани договори, както е ангажимента по ПВУ. По отношение на проектите,
вече съм имал възможността да кажа, че сме в етап на оценка на конкурсната документация за закупуване на 35 електрически влака, като оставащото време до края на срока е само 16 месеца. Няма такава възможност, дори и 35 коли да поръчате, едва ли могат да пристигнат в този срок, камо ли цели големи композиции с влакове. Въпреки това, и както бях обявил предварително, ще направя опит да спася тази и най-вероятно ще успея да спася тази инвестиция. Водихме разговори с Европейската комисия през изминалата седмица и срещнахме разбиране. На базата на уговорения план в следващите дни очаквам да мога да поднеса пред вас информация за евентуално сключване на договор за закупуване на тези 35 влакове, от които всъщност българските граждани не само имат огромна нужда, но и заслужават. Другата инвестиция, която е поставена в риск, това е инвестицията за широколентовия достъп, доколкото срока за подаване на документи е 11 април и ако се случи някакво обжалване, реално няма да могат да се положат тези над 7000 километра оптични кабели. Можете да си представите обема на работите и да се разгърнат активните устройства за 5G покритие на GSM мрежата. Това е много сериозен риск, който също беше дискутиран с Европейската комисия и също срещаме разбиране от тяхна страна, заради което отново декларирам, че макар и отчаян ще направим опит, променяме закони, говорим с МРРБ за по-гъвкави начини за получаване на строителни разрешителни и така нататък от всички ведомства документи, за да може час по-скоро да започне строителството. Това е. Благодаря. Може ли само, господин Дончев, ще дам възможност да отговорите, да задавате въпроси, ще отговоря само да допълня 2 изречения. Годините назад съм получавал от вас справедлива критика, когато завършваме програмен период с 98% и половина или 99% плащане. Преди 2 години България загуби 320 милиона европейско финансиране. Аз даже не чух някой да го коментира. 200 милиона от Фонда за справедлив преход и 120 милиона от стария програмен период. И понеже знам, че първият въпрос ще е каква част от финансирането по плана е под риск, половината. От колко общо? Може ли да кажете обаче? Средствата, които България получава от Европейската комисия, са 5 милиарда 690 милиона евро. Или 11 милиарда 130 милиона лева. Като ние сме наддоговорили, т.е. включили сме вътре повече проекти с 723 милиона лева, които се предполага да бъдат покрити с национален ресурс. На разположение сме. Да ни кажете до кога трябва да е готов анализ? 2 седмици. Благодаря. Може ли да си направим извода от това, което чухме към министър Жечо Станков, че трите проекта, които май толкова ги изброих, които са под риск и са против националните интереси, въобще няма да се реализират? Жечо. В случая не говорим за проекти, говорим за реформи. Що касае проектите, ще започна първо с проектите. Това, което заварваме в момента, искам да ви кажа, че пред Сдружение на общините, Министерството на енергетиката в момента е най-черното министерство, защото това, което заварихме, искания за плащане за улично осветление, за което са кандидатствали общините, искания за плащане от декември месец 2023 година, които не са процедирани. Направили сме декември месец 2023 година искания за плащане от общините, които първоначално са били спирани да ги подадат, в последствие са подадени и въобще не са процедирани. Говорим за десетки милиони левове, които общините се е наложило да теглят кредити или да ги финансират със собствен бюджет и все още чакат да бъдат изплатени. Създали сме организация това да се случи в максимално кратки срокове. Що касае домакинствата, 1500 договора на битови потребители повече от година отлежават в Министерството на енергетиката за безвъзмездни панели на покрива за производство на електрическа
електрическа и топлинна енергия отново не са процедирани. Друг е въпросът, че самата процедура е била проведена по такъв начин, че вместо да се възползват десетки хиляди домакинства, толкова е била утежнена процедурата, че едва 1500 домакинства са кандидатствали. Но поне са кандидатствали, защото пък за процедурата, проекта за термопомпи за домакинствата, които също десетки хиляди домакинства са можели да кандидатстват, въобще нищо не е направено и то е под сериозен риск. Що касае въпроса ви за реформите, според мен правилният подход тук е да предложим на комисията при запазване на поетия ангажимент да преформатираме реформите. Какво имам предвид? Вместо реформата, свързана с изкарване на дружествата от БЕХ, да бъде ограничено крос-субсидирането между дружествата. Това може да се случи и с запазване на дружествата вътре в структурата на холдинга и с предприемане на други административни и законодателни мерки, които да гарантират това и по никакъв начин няма да ощетят и да свалят доверието към българската енергетика на инвеститорите или по някакъв начин да направят предсрочно изискуеми средствата. На първо място реформите да бъдат преформатирани. На второ място, тези проекти, които не са започнали, да се намери начин средствата да бъдат насочени към фонд за декарбонизация, за да могат по един или по друг начин да стигнат до българските граждани, а тези проекти, които са стартирали в най-кратки срокове, да могат да бъдат процедирани така, че средствата да стигнат и до бита, и до домакинствата, и до бизнеса. Естествено, ако този пакет от мерки и преформатиране на реформи не бъде прият от Европейската комисия в сектор енергетика, аз съм също поставен под възможността да стопирам подписването на тези договори, докато няма организирано финансиране от страна на Еврокомисията във връзка с тези реформи. Благодаря. И тъй като пак може би едно пояснение, той ще изпратиме ли ние в Брюксел този план за климатична неутралност, който така или иначе не беше приет от предходния парламент? Знаете последното заседание и него ли ще го... Тази реформа с мариците. Въпроса още веднъж, свързан с пътната карта, безмислен ангажимент, който е поет тогава, но в момента е в ръцете на Народното представителство, защото трябва да бъде одобрен с решение на Народното събрание. От страна на изпълнителната власт нямаме документ, който трябва да доработваме при нас. Господин Дончев, ако може един допълнителен въпрос към вас. Ще има ли извънредно заседание за съвета за съвместно управление, какъвто поискаха от ДПС? ДПС поискаха също така и смяна на председателя на ССО Костадин Ангелов. Ще има ли извънредно заседание на съвета? Благодаря. Днес темата е друга. Позволете ми да допълня две важни неща. Ще се опитаме да спасим част от проектите, като ги прехвалим към оперативните програми, където хоризонта ни за изпълнение е много по-дълъг, без да създаваме риск или товар върху бюджет. Най-важното – да не създаваме смут в системите. Всеки, който изпълнява проект по националния план за възстановяване и устойчивост, трябва да бъде спокоен, че държавата ще му плати дължимото. Няма опасност, ако изпълнявате проект, да не си получите плащанията. Рисковете са за проекти, които не са стартирали, каквито, за съжаление, са над половината от проектите. Над половината, да не създаваме смут. А с колегата Петкова в рамките на 2 седмици ще може да бъдем безкрайно конкретни проект по проект. Това е много тежко решение. Никой не ми зададе въпроса, що сме в тази ситуация. Колегата Иванов употреби изключително удачен термин – престъпно бездействие.